И така, здравейте на всички, аз съм Емо от Варна Gameplay TV. Аз съм Ильо от същото. От същото. И това е нашия YouTube ченъл, в който вие може да се абонирате. Ще апдейтваме корицата и профилните снимки. Тук може да намерите нашите клипове. Само да обясним, че тук това е канал, който ще снимаме игри. Най-вече. В папката или страничката, не знам какво се казва, плейлист. Ще има плейлисти на наши различни игри. Първите игри, на които ще снимаме, ще са Assassin's Creed 4, Black Flag. Едно друго момче ще снима на Pineville Drive. Емо ще снима на... Още не съм решил точно на какво ще правя поредица, но очаквайте хубави поредици от нас. Да, това мисля, че беше за откриването на нашия канал. Забавлявайте се